Добри Беливанов бе категоричен, че сътресения в областна администрация няма да има и хората няма да се разделят според политическата им принадлежност. Основната задача, която ни предстои, са изборите. Така че това не е основното и дори сутринта започнахме с той. С господин Исов вчера разговаряхме доста подробно, направени са необходимите неща, които като подготовка за изборите. Наред с това, смятам, че трябва да има спокойствие в областна администрация, да работят служителите добре. Няма никакви намерения за чистки, уволнения и други неща. Аз съм за приемственост, а не за отричане на всичко направено до сега, заяви още Беливанов. В същото време Кадир Исов отчете най-важните моменти от свършената работа по време на неговото управление. А едно от най-тежките изпитания, с които се сблъска, бе огромната бежанска вълна. Истината беше, че самата държава не беше подготвена за такъв поток от бежанци. Направихме всичко възможно, за да не се получи ескалация в района и да осигуриме възможно в най-кратки срокове приемливи за тогавашните условия места за настаняване на бежанците. Това, което не успях да свърша, бе поетия ангажимент за облагородяване на пространството около паметника на 10-ти родопски полк и развитие на алтернативното земеделие в областта заради липсата на финансови средства, каза Кадир Исов.